Здравейте! В днешното видео ще се спреме върху рециклирането на въздушна възглавница за Mercedes W211, по-специално за задна въздушна възглавница. Така, сега както виждате, прахоловителя на тази възглавница е доста увреден поради рязкото изпускане на въздух. Така че вече той не може да бъде използван. Затова ще трябва да бъде подменен с нов. Ето, сега ще ви покажа и въздушна възглавница, която се е нацепила доста. Защото е карана доста дълго време в това положение. В един момент е изпуснала доста рязко въздух и е увредил иначе здравия прахоловител. Затова ние препоръчваме, ако видите, че автомобила ви губи ниво, да не чакате до последно, докато възглавницата изгърми или ви увреди някаква друга част на автомобила, а веднага да реагирате, да се обадите на Airflex и да ремонтираме възглавницата. Друго нещо, върху което искам да обърна внимание, че не се препоръчва ремонтирането на въздушни възглавници с 211, на които долната основа, където трябва да бъде запресована възглавницата, е корозирала. Защото, както виждате, тук има гумен тампон, който вече няма да върши необходимата функция, която трябва да върши. Така, ето сега вече това е рециклирана въздушна възглавница. Както виждате, основата е в добро състояние и ние затова сме ремонтирали, сме сменили гумата. Тази възглавница е за Mercedes T модел, който е само отзад на въздушна възглавници. Без да има функция за регулиране на нивото от водача. Сега разликата между въздушната възглавница за T модел, който е само отзад на въздух, или за друг Mercedes 211, който е отпред и отзад на въздух, е, че задните въздушни възглавници имат допълнителен компенсатор, поради проста причина, че тук има много голям клапан, който отнема доста голяма част от обема на въздуха и се налага този компенсатор просто да компенсира шоковете, които се създават при движение по пътната настилка. Също много важно е да се избира сервис, който е специализиран в монтажа на тези въздушни възглавници, поради проста причина, че те застават под специфичен наклон. Има процедура, по която трябва да бъдат монтирани и тези възглавници трябва да бъдат напомпани на 5,5 атмосфери във въздуха и чак тогава да бъде свалена колата на земята. Тук ще ви покажем клапана, който се намира вътре във въздушна възглавница, през който минава въздуха. Сигурно го виждате добре. И ще обърнем внимание на него. Ако компресорът не се обслужва ежегодно, не му сменява филтъра, не се сменява вътре силика гел, който обира 40% от тежестта си във влага, тази влага може да отиде в този клапан и този клапан да се раздуе, защото е електромагнитен клапан, и да се увреди. И пак автомобила ви да почне да губи височина и тогава ремонтът още повече се оскъпява. Както виждате, този клапан е в добро състояние, ние ще го монтираме вътре в въздушна възглавница. Ето я самата монтирана въздушна възглавница. Клапана ще го сложим вътре. Така. Отгоре ще сложим капачката и ще сложим винчетата, които се завиват с инструментче Т30. И ще подменим вече скъсания прахоловител с нов такъв. За да сме сигурни, че няма да има протъркване от абразивни елементи, камъчета и така нататък на въздушна възглавница. И ако всичко се спази като хората и се поддържа този автомобил прилежно, тези въздушни възглавници, поне
които ние предлагаме от Airflex, издържат горе-долу около 6 години и нещо. За сега е това. За бъдеще очаквайте други видеа за други въздушни възглавници. Ако искате да ви направим някакво видео за определен вид въздушна възглавница, може да ни пишете и ние ще го направим.